Здравейте на всички, аз съм Wildbeat и това е новата поредица на Minecraft Single И да, както виждате, не съм започнал веднага клипа, първо съм си направил, нали, първо съм си взел малко дърво и си направих каменни инструменти. И да, сега ще си търсим място къде да живеем, защото така. Ще ходим някъде по-напред, така, защото тук някъде ме спална. Натам ще ходя. Аз не знам дали се чува силно музиката или дали се чува. Мисля, че е добре. Ето, тук има някакъв от тия новите байоми. Някакво цветенце. Гъбка. Това как беше с това, с такова по-бързо? Тук какво има? Тук между другото мен много ми харесва е така. Тия байоми. Не знам точно как се казват. Мале, какъв късмет, че не бях точно под това. О, зарязвам те тебе, няма какво да взимам. Там има някакъв пясък. Тук между другото е много хубаво местенце. Може сте много близо тук. Ще започна е тук. Е така, ми харесва. Това местенце. Си го направя цялото, нали? Само лавата ще е проблем отдолу, но това ще се справя с нея. Така. Сега ще отсечем малко дървета. Това ще го махнем от тук, защото не си пасва с другите. Така. Тук това... Тук какво има? Тук някаква пещера има. И насам има някаква. Не, това само някаква дупка тук. Хубаво е местото, ще махна тия дървета. Така. И мисля да паузирам клипчето, за да направя къщичката, защото ще е много скучно така. Само да строя и като завърша ще се върна. Това ще стане точно сега. Така ето, тук съм пак. Сега ще взема малко пясък, за да може да направим прозорци, нали, на къщата. Вече съм я направил. Сега ще ви покажа. Така, колко станаха? 18 е готово. Сега там е къщата. Може да се види от тук. Направих бързичко. Нещо малко то за начало, нали? После това ще го правим това цялото полуостровче или как се води, това не знам. Ще го направим по-голямо и ето е къщичката, съвсем малка. Така. Това пясъка. Ще сложим и тея. И между другото, ето долу. Така, после ще го покажа. Така, продължаваме. С епизодчета. Да. Трябва да много ще се прекъсна, защото такова звън на... Дойдеха гости просто. Да. Само да намаля малко звука. На 10. Да, продължаваме сега. Обаче нещо мишката, не знам какво става, но прекъсна. Така. Ето затова трябва да имате повече стъкла, защото те винаги се чупат. Тук ще направим едно. Така. И просто мишката ми направо
Забива тотално. Опа. Ето виждате, нищо не се направи, тя отива надолу. Ето, пак, не знам какво ще стана. Ще взимам нова, 100%. Ето виждате, просто от всяка критика. Направо не може да се играе така. Обаче на мен ще ми трябва малко храна. И не знам откъде да взема. Не виждам никакви животни. Което е малко странно. В принцип трябва да има. Там има пилета. О, и яйце. Ева такова пиле. Така. Къде беше другото? О, там има и другата гъба. Ще отида да я взема. Сега ще я вземем. Какво става, бе? Сега ще го изям едното, защото не искам да ма... Така, бързо, бързо. Трябва да се прибера и да го сготвя онова другото, защото... ще мре. Не, няма да умра, ще остана на половин кръв. Или май се умираш. Пак казвам, не съм играл Майнкрафт от много време. Казвам много, сигурно една година, не знам. Просто ми беше омръзнало, защото там се играх много. Даре бе. Бързо печи са, по-бързо. По-бързо. Айде де. Така. Обаче това няма да ми стигне, така че, опа, ето пак мишката направо. Трябва да потърсим още някакви пиленца. Какво е това, бе? Мани са ти. Не ми трябва овце. Тук гъби. Ще няма нито една следа от такова. От крава, прасе, такива работи. Не виждам никъде. Само да наново не се изгуба, защото става лошо. Да, най-добре да се върна. Че ще взема да се загуба и ще стане лошо. Не знам какво ще едем. Ще си направим хлябчета. С wheat, тама. Тия триви, тук трябва да ми се падне поне едно. Ето едно. Макар че ми трябваха 3. Аз мисля, че имах едно. Сега две имам. И едно в честа, точно 3. Обаче ще осветя тук, защото... Опа, какво си ти, бе? То ще ме отрепи. Ох. Да се връщам, че право са ми мъртви. Така ще сложа тук една и това. Така сега да спим, за да се сейфваме. Така, вау. Така, това се казва да излезеш за секунди. Право, това са някакви супер гадните бъгове. Така.
Сега това го взимам. Камък нямам. Имам бе. Така. Тука. Опа. Сега, драги, чакаме. Опа, ние имаме такова bon meal. Така. Да видим дали ще се познае. Yes! Кошчица. Не ми ще чака да расте. Така. Мисля да приключа епизода, защото вече някакво се прави. Е малко късничко. 12 часа. Така че аз си да до по-късно, но... Не знам, не ми се заснемат клипове сега. Прекалено късно. И да, мисля да завърша епизода. Харесайте го, абонирайте се. Да, тия работи. Тук нещо има в водата, какво става тук? Вау. И да, тук ще завърша клипа на тази розичка. Ми мишката пак се прецаква нещо. Така. И аз бях Лауби, благодаря, че бяхте с мен и до виждане.